Здравейте, добре дошли в YouTube каналът на Social Media Marketing Pro. Аз се казвам Николай и в това видео ще ви покажа как да спрете аутоплея на видеоклиповете в мобилния ап на Facebook и в десктоп версията. Ако искате да разберете как става това, останете до края на видеото. Първо ще ви покажа как го направите това в мобилния ап на Facebook. Отваряме си Facebook, след това долу вдясно има един бутон, който е More. Отиваме най-долу, Settings, Account Settings, след това на Videos and Photos, след това където пише Autoplay. Това, което трябва да направите, да изберете Never Autoplay Videos и да се върнете назад. Вече при мен не се пускат видеоклиповете. Това ще ви спести батерия и също ще ви спести мобилен интернет. Сега ще ви покажа как да го направите това в десктоп версията на Facebook. Трябва да отидете на Settings, след това на Videos, да изберете Off, както аз съм го направил, и вече няма да ви се пускат автоматично видеоклиповете. Ако все още не сте се абонирали за този YouTube канал, направете го сега и няма да пропускате нищо от нас. Също ще сме ви много благодарни, ако харесате видеото и го споделите с ваш приятел. В описанието е нашия уебсайт, препоръчваме ви да го разгледате, има доста полезни статии за маркетинг и реклама в социалните мрежи. До нови срещи!